Здравейте! Казвам се Мирослава Иванова Хусен и съм преподавател трета степен по икебана към школата Сугецо, Токио. Днес ще ви разкажа за любимото ми изкуство икебана. Икебана е японски начин за аранжиране на цветя. В буквален превод икебана означава живи цветя. Но ако погледнем по-дълбоко, може да открием и друго значение. То е вдъхване на нов живот на цветята, на клоните, на растенията, с които ние работим. За разлика от западната флористика и аранжиране на цветя, където се използват много на брой цветя, разцъфнали в най-хубавата си форма и играят с различни цветове, в икебана се залага на изящество, на линия, на форми по очертания и не е необходимо да имаме много цветя. Всяко едно цвете в икебана символизира нещо. Така че това е едно изкуство, което чрез практикуване се изразява конкретен смисъл в дадената аранжировка. Икебана възниква още през 6-7 век, когато започват да се поднасят цветя към в култ на Буда от монасите. Тогава основно монасите са практикували икебана. По-късно икебана вече се провъзгласява за изкуство и по време на шогуните започва да се практикува от самураите и от аристократите. Докато правим икебана, ние обикновено се успокояваме, докато обработваме съответните клонки, растения и цветя, ние релаксираме и съответно може да изразим себе си във всяка една композиция, която създаваме. Икебана ни доближава до природата и започвайки да практикуваме икебана, ние започваме да обръщаме внимание на всяко едно растение, на всяко едно клонче, на всяка една попка и да откриваме нейната красота. Така че икебана е много подходяща за всеки един, който иска да се доближи до природата и който би желал да направи красива композиция в неговия дом. Икебана може да бъде като част от нашия интериор, във всяко едно помещение, в което бихме искали да се радваме на красота, създадена от нас самите. Това е композиция стил Морибана. Морибана е един от най-използваните стилове в момента. Той е създаден през 19 век за хората от западния свят да могат да практикуват икебана в собствените си домове. В икебана има и философия. Всеки един от основните три елемента изразява нещо и символизира. Най-високият елемент Шин, той символизира небето, средният елемент Сое символизира човека, а третият елемент Хикае символизира земята. Обикновено за Хикае използваме цветя. Останалите елементи в композицията са така наречените дюшита, поддържащи елементи. В икебана винаги се стремим да имаме композиция, която е 3D, която е асиметрична и може да заема определено пространство. В стил Морибана работим с ниски съдове. Ниският съд се нарича Сюибан. За да създадем Морибана стил, използваме кензани, които са в различна форма, различни размери. Могат да бъдат кръгли, правоъгълни, триъгълни, продълговати, всякакви размери, които отговарят на размера на съда. Сега ще ви покажа един типичен кензан, с който най-често се работи. Казва се Луна Слънце, състои се от две части.
основна част слънце и луна, която се използва за удължаване на кензана, също така когато се работи с тежки клони, за стопоряване на композицията и за противотежест. Тази композиция, която виждате в момента, е свободен стил морибана, изпълнена с ириси и с аспарагус. За да създадем нашите композиции в икебана, ние използваме типична японска ножица, наречена хасами. Ето една композиция икебана във висок съд в стил нагиере. Стил нагиере е класическия стил в икебана. Обикновено се аранжира в вертикала или в хоризонтала. Тъй като настъпва пролетта, аз съм създала една хоризонтална композиция с пролетни цветя, кадър виолета и мимоза, като желанието ми е да изрази радостта от настъпващата пролет и събуждащата се природа. Ето, това е моята композиция, свободен стил, с бамбук, евкалипт, протея и гипсофила.